Знаете ли, дълго мислих върху това, преди да ви го кажа. На вечерието на Рождество Христово искам да кажа нещо на всички, които ме обичат, харесват и уважават. Както и на онези, които не изпитват подобни чувства, но по някакъв начин са били част от пътя ми. Благодаря ви. Благодаря ви, защото чрез вас научих много и животът ми стана по-богат. Още съм тук на тази земя с мислите си, с чувствата си, с спомените и надеждите си. Животът понякога ни раздалечава, но това не означава, че връзките изчезват. Те просто чакат да бъдат припомнени. Липсва ми общуването, личният контакт, един истински разговор, един поглед. Едно «как си?» казано от сърце. Тези дни ме карат да се обърна назад и напред едновременно. Назад с благодарност към хората, които са били до мен, а напред с надежда, че пак ще се срещнем, ще си говорим, ще споделяме. Ако четеш и слушаш това, знай, че значиш нещо за мен. Исках просто да напомня, че съм тук, че помня, че усещам и че все още имам нужда от човешка близост, от истинско присъствие, от вас. Светли празници! Нека благодарността, топлината, спомените и връзките ни останат живи и през новата година. И нека не се губим един друг, защото всеки от вас оставя следа в мен и всяка следа ме прави по-жив, по-истински, по-свързан. Бъдете здрави и благословени!